В средата на февруари пролетта вече чука на вратата ни. Първият щъркел днес кацна в хасковското село Подкрепа. Птицата е била забелязана първо от жителите на населеното място, които разказват, че всяка година към края на месеца тя се завръща от топлите страни. Част от пътуващите през селото също се зарадваха на предвестникът на пролетта. От Хасково съм. Пътувам често и го виждам тук почти всяка година едва рано. Дано ми донесе късмет, да. Ще се радвам много. От Българското дружество за защита на птиците наблюдават все по-рано пристигащи щъркели, които според тях може да са зимували по-наблизо. Всяка година по време на средноземното преброяване, на последните няколко такива, има наблюдавани зимуващи бели щъркели в България. И предполагаме, че тази тенденция ще засилва с промените в климата. Така че този щъркел в Подкрепа нищо чудно, просто да е зимувал някъде съвсем наблизко в Южна България или Северна Гърция и да се е върнал, ако е видян в района на гнездото. Може и да е просто зимуващ се щъркел, който се държи тук в Тракия. От дружеството добавиха, че се очаква по-голямата част от щъркелите да се завърнат по нашите земи към началото на март.